Сега ще покажем ударите с крака, които са характерни за първоначалното ниво на таеквондо. Първият удар е удар напред с крак. Gonna say catch mark. Say check. Up chai counter. Say check. Сега кръгообразен удар с крак, доли чаги, който също е характерен. Това е втория удар, който се учи в първоначалното ниво. Бит! Мен че стои така по-голяма. Си, чек! Доли чаги каунде. Бит! Си, чек! Ready, see, check.